Рано пролет Иван Китанов, мой приятел Драгошиново, ме заведе на едно много интересно място. Една стара мина в горите до село Пчелин, около 7 км от Долна баня. Интересно място. Леко радиоактивно, но иначе птичките пеят. Един хубав пролетен ден. Какво ще кажеш за този терен? Идеален. Идеален? За какво? Това си е направо декор за Expendables втори, трети или четвърти модел. За сега това място изглежда наистина много добре. Най-интересното, че ако това е била мина, със сигурност е все още държавна собственост. Тогава е лесна работа. Държавата просто продава земята за 1 лев на сдружението на 4-те общини и те строят депото. Чиста сделка. Патрик, намираме се близо до село Пчелин, на няколко километра и до Долна баня. Тук, това място, на което съм те довел, е мястото, което е било решено да се строи депо, регионално депо за събиране на смет. По европрограми са отпуснати средства за строеж на екологично съобразени депа. За района на Самоков, Долна баня, Ихтиман и Костенец най-подходящо място, което е избрано, е това, на което се намираме в момента. Това е стара изоставена уранова мина. Като локация е добро, защото се намира в центъра на всички тези 4 общини, горе-долу. Да. И е удобно за всички общини да се складират тук тези отпадъци и да се преработват. И като гледам близките 5 км няма жив Няма населено място в близост, на няколко километра сме от село Пчелин, може би 5, може би повече, Долна баня още по-далече. Река не съм виждал. Няма река, няма язовири, т.е. наистина мястото изглежда като подходящо за строеж на депо. Значи не за нищо си избрали това място? Ами това място, да, не е избрано случайно. Но какво се случва в последствие? Без никой да разбере как и защо, това депо изведнъж се започва строежа му в Самоков. На територията на село Драгошиново, на 1,5 км от града и на 1 км и малко в близост е река Искър. Това ново депо, което се строи в Самоков, всъщност е и над нивото на река Искър. Има много поточета, много рекички, които отиват в река Искър. Съответно река Искър ще бъде замърсена. Да, защото опасността е много голяма от това нещо. Интересна работа. Този терен е супер. Намира се в средата на района, който трябва да се обслужва. Няма ръки, няма хора, леко радиоактивно. Какво ще направят иначе с тези земи? Интересен въпрос. Защо запецна тая сделка? Навръщане пак ни прави впечатление, че пътя наистина е много хубав. Без проблеми камионите могат да върват по него. Ремонти даже изобщо не са необходими. Значи, ако достъпа не е била причината за внезапното преместване към Самоков, каква била причината тогава? 7 км до Долна баня. Достатъчно далече, за да не пречи на живущите там. Така иначе сме наблизо, връщайки към Самоков. Да видим какво става на мястото на новото сметище. Пата ми шапката. Целият Беир за няма месец е превърнат в лунарен пейзаж. Най-ми притеснява, че пак
Навсякъде тече вода. Където да гледаш. Виж какво хубаво време. Страхотно. Боровец отзад, пистите се виждат. Само ако сме на 700-800 метра от тук, ето ги къщите се виждат. Намираме се на строителната площадка на регионалното депо. Тук в момента се строи регионалното депо, което трябваше да бъде там, където бяхме преди малко. До Пчелин. Интересна работа, че въпреки, че имаше толкова много протести, въобще нищо не е спряно. Сега ги заварихме в обедната почивка на работа. Там иначе има един куп кранове, багари, копаят. Тук зад нас по-нагоре ще бъде самото сметище. Града е на по-малко от километър. За този хълм се намира река Искър, която в проекта не е отбелязана, а тя е на километър и половина от това място. Това вече видяхме, че всичките води... Тук виждаме блата, рекички, малки поточета, подпочвени води. Всичко това ще се стича от сметището към реката. Докато Иван обобщава всичките нарушения в процеса на оценката за въздействие върху околната среда, при общественото обсъждане и при делата, които водиха, аз само мисля едно. Какъв кретен строи сметище на върха на един хълм? Където да гледаш, се тече вода от някъде. И то в доста обилни количества. Спомням си, че местните по-рано ми обясниха, че през мястото на новото сметище минава дере, или по-скоро жила с големи количества вода. Цялогодишно. Няма изсъхване през лятото. Чуда се дали са имали предвид този факт, приготвяйки овоз. Организираха съдебен процес. Тоест те оспорват строителството, оспорват проект. Защото в проекта има много груби нарушения. Като най-грубото според мен лично е липсата на река Искър в този проект, която се намира на километър и половина, за 10-ти път го споменавам, което е абсурдно. Всички дела бяха загубени. Преди няколко дни министърката на околната среда и водите каза, че всъщност след като съда е казал, че всичко е наред, значи всичко е наред. Тук няма нарушения, тук няма опасност, всичко е перфектно, прекрасно. Ма това, нали, е стандартната реч на всички тук. Това е стандартната реч на всички политици, не само политици. Ако приемем, че при един пороен дъжд пада горе-долу 5 см вода, което е доста, 4-5 см вода. Върху целия този терен, 350-400 декара, това са между 15 и 20 хиляди кубически метра или 15-20 милиона литра вода. След един пороен дъжд, които много често ги има юни месец, юли, знаеш, лятото. Откъде на къде ще извеждаш 20 милиона литра вода за примерно 1 час, 2 часа, ако има и толкова, през такава никаква канализация. Трудно би могло да бъде овладяна такава вода, такова количество вода. Много интересно. Изпълнителите и те не знаят. Ще има пречиствателна станция, ни казват. Да не се притесняваме. Тя ще има обем 100 кубика. Малко маломерно ми се струва, но със сигурност някой много интелигентен го е присметнал. Водите от 310 декара сметище ще се отвеждат през канализацията към Самоков. Нека проверим тръбите какви са. Хайде, 1, 2, 3. Тежка работа. Ей! Голям канал. Ще поеме всичко. Според мен това може да поеме канализацията на една двуфамилна къща, не е повече.
10 къщи ще поема. 10, дали ще ги поеме? Ти си по-добър в строителството си, наясно. Тук виж какво се случва. Ние послушахме един служител на строителната фирма, как отговорно построили всякакви дренажи, отвеждане на всякакви води, пречистване и така нататък. И най-накрая всичко отива според него след първоначално пречистване, което те първо ще проучим какво ще е то. Цялата вода отивала в пречиствателната станция на Самоков. По тая тръба ще стигне. Да, и сега тук отваряме една шахта край пътя, през която трябва да минат по-нататък всичките тези води. И я виж какво намерихме. Вътре седи една тръба фи 250. Това означава 25 см най-много. И това трябва да поеме целият поток от сметището, 350 декара, всякакви води и да ги извежда към пречиствателната станция в Самоков. Затваряме капака. Това е пълна лъжа. Патрик, знаеш, че Самоков е един много красив град. Виж Рила къде се намира. В полите на Рила сме всъщност. Това е Боровец, пистите на около 7 км. Прекрасен курортен град. Тук първите къщи. Първите къщи, да. Само искам да ти покажа обаче нещо. Заповядай насам. Това е вече не преобладаващо, но 1/3 от населението на града цигани, които виж как секат гората. Преди малко минаха 2 коли на горските, които нищо не направиха по въпроса. Тук се сече без никакъв проблем, никой не ги спира. И така изчезва българската гора. 200 метра по-нататък е строителството на регионалното депо. Така че Самоков е един прекрасен град, който дали скоро ще е толкова прекрасен. Ама отсреща също целият Баир е гол и там са навлезли вече в гората. Това преди години го изсекаха. По същия начин, както тук зад нас, тая гора изчезна. По-нататък също има такива цели гори, които изчезнаха. Ама наистина тая зелена нива, дето мина преди малко, това беше горското, не ли? Да. Да. Може би пък имат разрешение за сеч. За подобна сеч. Мислиш ли? Откъде да го знам?